първо минаване на студено без таймер. Второ минаване на студено без таймер. Долните дупки са същите и тук имаме две хубави попадения. Да видиме. Трето минаване на студено, долу всичко е вътре и горе всичко е вънка. Един изпусна долу и двата са ниски. Окей, последен път с последни патрони. Тук времето беше добро, много добри попадения и две горе и да е долу. Извода е, че този дрил трябва да се тренира и трябва да се наблегне на точността. Приятно стреляне. Много бърз рилоут.